Колегата ви Ферарио Спасов бе най-доволен от това в мача, че се игра футбол. И двата отбора опитаха да направят всичко възможно, да стигнат до трите точки. Успеха се успихна на Монтана. Но какви бяха печелившите варианти за Поморие, които не реализирахте? Създадохме, наистина имахме си положенията, но за съжаление не успяхме да отбележим. И те пропуски малко ни понатежаха. Оцелихте и града, можеше ли да има съвсем друго развитие двубоя, ако бяхте успяли за втори път да изравните? Да, защото отбелязваш гол, след това играеш още по-освободено и там вече не се знае кой ще е победителя. Накрая вече в последните минути прибегнах до това да пусна централния си защитник в предни позиции и рискувахме малко повече. Или отбелязваме гол и правим 2 на 2, или ни вкарват. Лошото е, че наистина направиха много добра контратака и ни отбелязаха гол. Все пак играем срещу Монтана, отбор, който тактически е много грамотен, имат много добри изпълнители. Хванаха ни разредени и така стана гола. След последното домакинство казахте, че знаете къде да пипнете, за да се коригира играта на Поморие. Последва убедителен успех като гости на Черноморец Балчик. Сега чудесна игра. Успяхте ли да научкате ваксата? Явно сме пипнали където трябва. Да. Както ви казах и предния път, нашата цел е на всяка тренировка да отработваме елементи, върху които изпитваме слабост. Целта е да се подобрим играта. Досадни обаче бяха тези грешки при двата гола на съперника. Може би те свалиха гарда на вашия тим? Да, това са колективни грешки, но не искам да ги коментирам пред камерата. Те неща ще си го става за съблекалната. Предстои мач за купата, очакванията ви там? Очакванията да се получи интересен сблъсък. Ние във всеки матч вкарваме настроение, вкарваме емоции, независимо дали играем с отбор от първа лига, втора, от трета, ние подхождаме с нужния респект към самия отбор. Все пак домакинството означава ли, че Поморие ще се хвърли здраво срещу смърфовете или ще съхранява сили за шампионатният матч на трите? Точно това казах преди малко, че няма какво да съхраняваме сили. За нас дали е матч от първенството, дали е контролен матч, дали е матч за купата, ние по един и същи начин излизаме и играем.